Ето така се случват нещата. Така се правят уникални, ръчно рисувани кецове. Дизайнера Вили Велчева е при нас. Тихомир е нейн модел, също е заедно с нас. Страхотно изглеждат нещата, които си ни донесла и предполагам, че отнемат доста време, след като първо по този начин се правят Вили, а след това вече минават и на истинските кецове. Да, така е. Най-напред се прави дигитален прототип на обувката, но първо, най-първото нещо е разговора с клиент. Аз познавам на всеки един мой клиент очи. Дали съм го видяла онлайн, дали съм го видяла лично, но ние имаме разговор, защото аз трябва да знам какво е твоето персонално какво представляваш като човек. Какво харесваш, какво обичаш и оттам вече правя прототип, който може да бъде променен преди да качим на фактическата обувка. Добре, накратко само за твоя път, нека кажем, ти тръгваш от Чирпан и вече 20 и колко години живееш? 22 години живея в Америка. 22 години живееш в Америка. Всъщност тук още от ранните ти години детската градина казва, тя не може да рисува, даже рисува грозно. Така е. Впоследствие се оказва, че не само не рисуваш грозно, а че си доста добра. Благодаря. Въпреки, че в Штатите... Разкажи малко да не разказвам аз за пътя ти в Штатите. Там започваш като детска учителка. Ами да, аз съм завършила тук в университета в Пловдив и започнах специалността си. След това съм работила за транспортна компания. Доста време, 12 години. Но тогава вече паралелно започнах и да рисувам. Най-напред правих пана, които продавах за бизнеси и за хора, нали, персонално. Но когато удари кризата в Америка... Пана има в обществени сгради в Щатите, доколко разбрах. Да, има в една болница, доста голяма болница. Те имат моя работа в Emergency Room. Да. Това е, нали, може да се каже, най-голямото нещо, което съм направила за тях. И повече лични колектори имат. Хора, които колекционират изкуство и... приятели. Как стана това съвсем различно нещо? Къде ти дойде на ум да рисуваш кецове? Ами, стана много по-интересен начин, защото аз най-напред го определях като нещо, което е съвсем случайно. Мислех, че влизайки в един магазин, който последното нещо, което продава е бои, виждам на един раф бои и казвам, о, окей, харесват ми цената на тия бои. Ай, просто ги купиш, защото са на добра цена. Да, купи ги, защото са на добра цена и ги сложи вкъщи. И честно да ти кажа, аз забравих един месец за тях. Обаче един ден нямаше какво да правя и казвам, абе, я да видя аз тази боя за какво е. Да. Чета на етикета, чети етикета и казва, вътре пише, че това е за текстил. Да. Добре, какво текстил да рисувам? Нарисувах върху една моя блузка, която беше, купила съм си я нова, рисувах си върху нея. Да. И чета, после продължавам, нали, инструкциите да чета и казва, ако ти не ги изхъбиш боите, те изсъхват и умират. Край. Отворил съм, трябва да рисувам. Да. И си казах, ще отида до един магазин и просто ще купя едни гуменки. За 10 долара. Да. Купих едни гуменки, нарисувах ги, сложих ги във Фейсбук. И веднага след това имах телефонно обаждане. Така ли? Продаде ли ги на добра цена? Не, не ги продадох. Още ги пазя. Защото това е началото на нещо голямо. Първия модел е при теб. Абсолютно. Добре, дай да покажем как се случват нещата. Тихомир, я малко назад да видим твоите, тези, които са на краката ти. Добре, готини са много. Как стават нещата? След тук видях какво правиш първо. Това е модела преди да го качиш върху кет. Точно така. В повечето случаи, в които клиента не знае точно какво иска... Аз съм този клиент, да. Ти си този клиент? Здрасти, Гала, как си? Сядаме, първо говорим, ниски ли обувки ще правим, високи ли, платформа ли ще имам. А, т.е. са само кецове, рисуваш ли са възможни обувки? Абсолютно всичко. О, добре. Смятам, че е най-голямата компания за кастамайзване, за персонализиране на обувки, на дрехи и така нататък. Подготвяме нещо много брутално. Добре. На линия, ще видите. Добре. Сега, значи, ако вземем една такава обувка, която няма нищо... Она е изчистенка, да. Най-напред ще свалим връзките. Добре. И ще рисуваме. Ама ти ще ми помагаш, нали? Да си покажеш кецовете, да покажем на Виолета какво си нарисувала сам самичка по... Да,
Аматьорски, разбира се, нямаме претенции. Тук е много важно да се каже, че това са обувките, които си направихме с моите приятелки за Моминско партия. На тях те са изписани с глупости, като обичам водка и си сиди за винаги. Просто макар за да, да е смешно. Ти си, това са твоите персонални кецове и отговарят абсолютно на същността ти. Глупости, вика, са написани. Да, ето. Виж много колко са сладки. Много са идейни. Да, и на мен ми харесват. А, благодаря ви. Благодаря ви. Гала, едни за теб мога да искам, да, наистина. Ще е подходящо да пише. Да, ще е подходящо. Сега за водка или нещо друго ще се разберем точно. Да. Добре, и сега ще започнем най-напред да направим това, което ще рисуваме. Някакъв малък елемент, ако искаш да покажем, за да успеем да стигнем времето на целите. Няма как да ги нарисувам. Аз предполагам, че отнема и време да се направи цялото това нещо. Обувката се прави предварителна подготовка. Да. Въобще доста сложно е. Да. Но като за начало можем да покажем тук един елемент, за да видят хората да добият някаква представа. Иначе процесът е много бавен. Така, и сега? Така. Това нещо трябва да се отсвети по някакъв начин. Ти там беше нарисувала, но няма да съобразяваме с това. Няма да гледаме тази вода. Добре. Там беше обувката, която използвах, е висока, а тук ние работим с ниски обувки. Така. Чакай, ще асистирам. Донесли сте ми и престилка, ще я сложа. Така ще я сложа. Да, не искам. Така ще я сложа. Тук не искам цялата да не закрива микрофона. Така. И сега... Нека рисуването започне сега. Сега. Врем. Така. Разреждаме си боята. И започваме ето така. Формата стои. Могат ли да се перат тези? Разбира се, че могат. Боята е на американска корпорация, която е трета генерация. Да, водоустойчива и може да се работи и да се пере и така нататък. Само да не се търка стелена четка. Добре, а виждам, че и върху кожа, и върху плат... Знаеш ли, Гала, основно работя върху кожа. Да. Защото това, което се прави върху кожа, е много по-елегантно, много по-добре стои. И кожата има друг, просто по друг начин изглежда, когато се направи. Кажи ми нещо интересно, което си правила, странно. Нещо интересно и странно ли? Ами, например, като ми кажат клиенти, прикачи ми 240 кристала. Защото това се закача всичко на ръка. Абсолютно. Това са за булка, сигурно. Ами не за булка, просто искат да са блинк, бе. Искат да са си блинк хората. Това е какво да правиш. И плюс това, че рисувам, примерно, трябва да сложа и кристалите, защото обувките, които аз правя, са мултимедия. Те не са само рисувани. Да. Аз прикачам неща, понякога имам щампа, просто... Много работи. Правиш ли комплекти, защото казах, че правиш и шапки, и раници? Да, това е най-интересното, което се случва напоследък, защото аудиторията, хората, които са мои клиенти, те сами ме насочват към това какво точно искат. И започнах да правя като комплект, за да бъде сложено, когато го облекат, когато обуят обувките, те да бъдат единствено неповторими във времето и пространството. Аз обичам да казвам това. Така. И ето горе-долу виждаш как се получава. И ми виждам. То като ти го очертал, някой може би може да виж като тези детските книжки, дето си ето, пробваш. Да видиш, айде, сега искаш, айде като обясняваш колко е лесно, пробвай да видиш, че не е толкова. Да, айде опитай. Боже, да нямам очила. Не мога, това ми е проблема, разбираш ли? Ама добре става. Ти дори не си ме видял какво правя. Как да виждам, бе, гледам следа всяка стъпка. Перфектна си. Взели си водичка малко. Така ли? Защото боята е гъста в момента и ще се напука, ако слагаш много боя. Добре. Добре, стой в очертанията. Защо си идваш непрекъснато в България? Защо ти е толкова? Много обичам България, много обичам майка ми, много обичам приятелите ми. Тук е спокойно, красиво е, невероятни цветове има и вече гледаме сериозно и към европейския пазар. България е добра отправна точка. Добре. Много хубаво, обаче чакай се, че колегите и те базикат с мен, излизаш от очертанията. Излизам, защото нямам очила. Аз пък мога да направя нещо по-интересно, излизайки от очертанията. И след това, когато вече... Вие ще го оправи после. Я го оправи. Добре, да. Дай сега ще го оправим. Когато дизайна е готов, тогава вече обувката влиза в термокамера. Това, което ти ме попита. Ага, дали ще запази боята, дали ще се печати, въобще какво ще стане. Само, че решихме да ни я носим тук, защото ще ни вземе студиото. И...
в общи линии, ето така по някакъв изглежда. Начин запечатва боята ли тази термокамера? Запечатва я, вкарва я в текстила или в кожата дълбоко, да. И ще остане там доста дълго. Чудно, Вили, успех ти желая и да покориш, както казваш, европейския пазар. Ами... Американците си им показал какво можеш. Да, те знаят вече. Да, така че... Знаят на какво сме способни. Видяхме интересни неща, имаш много всъщност. Тук виждам и с българския трикольор и въобще какво ли не явно си правил. Да? И пак се отвърши тялото. Чакай само да го за малко задръж да го погледнем, да го видим и цялото имаш пред теми. Колко могат да станат супер пъстри, шарени, хубави. Много ти благодаря. Успех ти желая. Благодаря ти за всичко. Айде, като направиш това страховито нещо, за което говориш, ще дойдеш да разкажеш. Разбира се, удоволствие съм. Bring the moon.